би ли си сложила хиалурон в устните? Низощо няма да се замислям, върнах се обратно, засилих се и скочих. Би ли тръгнала с човек от същия пол? Здравейте и добре дошли в новото видео. Днес ще си починем от сериозни теми и ще си поговорим за неща, които аз бих или никога не бих направила. Сигурна съм, че сте виждали подобни видеа или пък сторита, в мета е много популярно да се питам един друг какво съм или какво не съм направил или направила. Аз реших да го направя малко по-така интересно, затова накарах моите инстаграм последователи да ми задават въпроси точно свързани с това какво бих и не бих направила. И днес в това видео ще споделя отговорите с вас. Започваме с първият въпрос. Би ли си направила още татуировки? Да! Би си направила? Кефи се на хората, които имат татуировки. Разбира се, не ми харесват тези, които имат супер много и то не е останала никаква кожа по тях. Но харесвам хората с татуировки. За тези, които не знаят, аз имам една единствена татуировка. Ето я. Направих си я отзад, за да не я гледам постоянно, съответно да ми умръзне. А, обаче си я направих в период, в който просто исках нещо ново, бях отчаяна от живота като цяло и търсех нещо, което ще ме направи щастлива. Тая татуировка направи ли ме щастлива? Може би за няколко часа, но като цяло не. А, бих си направила татуировка, ако ми хареса нещо или ако се случи нещо важно в моя живот. Но на този етап нито едното, нито другото е на лице, така че бих, но не сега. Би ли тръгнала с човек от същия пол? Хм, сега тук от мен се очаква веднага да кажа не. А, не, всъщност отговорен не бих а, била във връзка с човек от същия пол, т.е. с момиче, защото аз си падам по... Момчета по мъже. И. А, да, обичам мъже просто. Имаше също така въпроси свързани. Три-четири въпроса свързани с това дали бих скочила с бънджи или с парашут. Елито ме е питала, били скочила с парашут. Ганчева, били скочила с парашут или бънджи И пак има един-два за бънджи или с парашут. Най-високото, от което съм скачала, бяха едни 15 или 20 метра, всъщност не помня, но бях на едно обучение в Кипър и а, в един от дните нали, зад. за опознаване ни заведоха по брежето и там тези, които имаха желание, можеха да скочат от една скала. И тя беше, мисля, че между 15 и 20 метра висока. Беше ме супер страх такъв страх не съм изпитвал през живота си, защото само като погледнеш надолу, каквото очаква и направо вестибуларният апарат започва да, нали, да, ти дава сигнали, не, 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 опасно се, се. И какво направих тапачката? Засилих се и, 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 точно на ръба на скалата спрях. И съответно, от теб какво се очакваш? Том си се спрял тогава, страхът още повече да скочи. И ти, смисъл, да се увеличи, ти съответно да изобщо да изгубиш всяко желание и, и, и сила и воля да скочиш. И някакви хора се разкръщяха отстрани, не, не дай това да го правиш. И си казах, изобщо няма да се замислям, върнах се обратно, засилих се и скочих. И хора, това беше един от най-гадните моменти в живота ми. Аз колко съм летяла? Три секунди най-вероятно, но имах чувството, че че сърцето ми спира, мозъкът ми, душата ми ме напускат и че всичко спира в този момент за мене. Беше някакъв ужас. Просто до ден днешен си спомням това чувство. Та, сравнявам бънджито с нещо подобно, даже може би по-ужасно. Не бих си го причинила. Най-вероятно не бих скочила с бънджи, просто ме страх, че ми спре сърцето. Бънджи, не! Никога! Не! Следващ въпрос! Имам много въпроси, свързани с тренировките и аз съм ги сложила заедно. Ето, били спряла да тренираш, някога били спряла да тренираш, спряла тренировките, били спряла тренировките ако имаш много работа. Бих спряла с фитнеса, както сега затворили са фитнесата, няма възможност да тренирам. А, бих спряла с фитнеса и поради други причини, но не бих спряла да тренирам. Има разлика между фитнес и, нали, и тренировки. Тренировки може да правиш на на лостове, в къщи, с без тежести, с без ластици, с без други приспособления. Не е задължително да ходиш на фитнес, за да си в форма. Не е задължително да ходиш в в фитнес, за да тренираш. Така че поради някакви обстоятелства бих спряла да ходя на фитнес, но не бих Спряла да тренирам. Освен ако, примерно, съм оперирана и ми е забранено, тогава бих спряла. Но тренировките за мен са начин на живот. Не го правя по задължение, правя го, защото ми харесва. Обичам да тренирам. Just... Би ли хванала влак и тръгнала без посока? Абсолютно. Абсолютно, защото много обичам да пътувам с влак. Имаше един период, в който ми се налагаше и съм прочитала по една книга на отиване и връщане с влак. Uh, и обожавам да пътувам с влак. Една от причините е, че с автобус като малка много ми ставаше лошо uh, и с влак винаги съм се чувствала готино, освен това може да станеш да се раздвижиш и бих тръгнала да с влак без посока е така просто за да разглеждам, да се наслаждавам на свободното време. Даш би го направила скоро. Бих а, uh, би ли издържала да ядеш 24-7 пържоли с салата две седмици? Бих издържала да ям едно и също нещо, продължение на две седмици за закуска, обед и вечеря, а, защото съм от хората, които като им харесат нещо, могат да се го едат нон-стоп. Обаче паржоли най-вероятно не бих издържала, защото не съм голям фен на месото. Да, ям месо, не съм вегетарианка, но почти винаги, ако трябва да избирам между, вегетарианско, между вегетарианско ястие и местно ястие, избирам вегетарианското, просто ми е по-вкусно и повече от два дни, три, не мога да ям месо. И то чисто месо, пържоли. Така че, Бърганска 12, не. не бих издържала, просто бих се побъркала. Би ли тренирала боен спорт? Ами, мисля, че да. А ами, мисля, че има много такава негативна енергия, която мога да излея по някакъв начин и това го правя именно в залата и с тренировките. Но може би, ако се запиша на боен спорт, това допълнително ще ми помоля да изразходя тази енергия. А, ма чакай малко, бе, аз, аз съм тренирала бокса тези от вас, които не знаят. Беше една седмица, де, но съм тренирала. А, отказах се, защото едно момче тогава, което харесвах, ми изби зъба. Просто една част от зъба ми падна и след като той ме удари а, и тогава си казах, а не ме, ме е страх, ще ми изчупат всички зъби, се отказах. Но цяла седмица съм тренирала и бях така доста добра. Чакайте, сега ще ви покажа. Фу. Купа Били <с>. А Би ли този въпрос, между другото, много ми харесва. Ще поговорим доста по него. Димена Димитрова ме пита, би ли рекламирала продукт, който не одобрявам, който не одобряваш, но пък плащат солидни пари. Не, не бих рекламирала продукт, който не одобрявам, защото съм от хората, които искат да са честни, не само с другите, ами честни и към себе си. Не мога да защитавам и дори идея, или пък да стои зад продукт, който не одобрявам и не мисля, че. А, по някакъв начин би бил полезен на хората или би а, да отказвала съм оферти за е сега последно преди миналото седмице всъщност получих оферта от едно козметично или по-скоро естетично студио а, и те ми предлагаха да безплатно да си направя процедура за стягане на тялото а, която е около 500 лева замяна на един пост и няколко сторита в моя инстаграм профил и аз просто им отговорих, благодаря за предложението, но не съм заинтересована. И мисля, че това абсолютно доказва, че не бих промотирал нещо, в което не вярвам. Защото не вярвам, че такива от една-две процедури може да ти се стегне тялото, дори от много процедури. Тялото ти се стяга предимно, когато а, се движиш, тренираш. Най-вече тренираш. Така че, не. Не бих промотирала продукт, в който не вярвам. А, Еми Бадеми, а! Много яко име. Еми Бадеми ме пита, би ли си сложила хиалурон в устните? Сега ще получа хейт, най-вероятно. Но, а, бих си сложила хиалурон. Ще ви кажа защо. А, бих си сложила, защото аз мисля, че съм един от, може би, малкото хора в България, които имат нужда от хиалурон. Не за си напомпам устните и да ги направя, нали, като патка, но моите устни са много криви. Аз имам и крива захатка, може би сте забелязали. Опитвам се да намеря, нали, добър специалист, с който да решим проблема. Но да се върнем на устните и хиалурона. Като цяло. Горната ми устна в момента нали имам някакво червило, но без червило горната ми устна почти я няма а, и а, заради това, че като малка много, ми излизаха много херпеси, то в момента нищо не може да видите, заради новото херпеси е тук отстрани, отгоре и отдолу почти нямам очертания, т.е. то е все нямаш устна. Та определено бих си направил контур и бих сложил хиалурон, но... А, бих била много внимателна кой ще ми го направи, как ще ми го направи. Много ме страх да не станат някакви огромни усни, защото не това ми е целта. Аз не искам големи усни И а, да, определено бих сложила и може би през 2021 това ще е едно от нещата, а, които може би бих осъществила. Би ли писала първа на момче? А, Ани, ако ме беше питала преди 5-10 години, айде 10 да кажем, когато съм била на 17, съм била тинейджерка, щях да ти отговоря не, никога не трябва да пишеш първа на момче, момчетата са тези, които трябва да предприемат първата крачка, това е един вид отнижение, така показваш, че е супер много харесваш, а че се заинтересована от него, не, не бих писала. На този въпрос така би ти отговорила 17 годишната цвети. Обаче 27 годишната цвети би ти отговорила да, защото вече има достатъчно опит с момчетата и е разбрала, че момчетата няма как да разберат ти какво искаш от тях, ти какво си мислиш, те не четат мисли. На мъжете трябва да им кажеш какво искаш и евентуално какво чувстваш, за да можете да са наясно. И може би това е едно от нещата, за които всяко едно момиче трябва да разбере. И за да не се заблуждава и е да има големи очаквания от момчетата, че те ще им пишат и сега преноси Диме рове си в телефона, ама защо не ми пише? Случва ми се, чакам, чакам, той е на линия. Последното нещо съм го писала аз, съответно той го е прочел и сега чакам да ми пише, ама защо не ми пише. Той може да играе в футбол, може да цъка някакви видеоигри, най-малко така, нали, ти си му във акъла. Мъжете не мислят за жени а по този начин, по който ние мислим за мъже. Та няма нищо лошо да пише на момче, даже по-добре, защото ако очакваш нещо и очакваш той да направи първата крачка, ще има просто много да си чакаш. Да, два въпроса свързани с това, дали бих се състезавала. Мария ме пита, били ли се пуснала на състезание? А Мишо, да, Мишо ме пита, били ли на сцената като състезател? Отговорът ми тук ще е също много конкретен. Не бих. Имаше един период, мисля, че беше миналата година началото, когато си мислех, тогава бях калориен дефицит, бях много изчистила. И като цяло, за човек, който а, не е състезател, а, имах доста добра форма и а, като цяло тялото ми ме суша. Обаче мина се известно време и осъзнах, че не бих се състезавала, а то говорим за бекини фитнес, предполагам, не бих изляла на сцената, не бих се състезавала, защото това би развалило баланса, върху който работил толкова много време а, а именно, че не броя калории сега, храня се интуитивно и въпреки това все още имам почки, 4 дори в повечето дни, когато не съм задържала вода или преди цикъл. И а, ми, че не съм изпадала до сега в емоционални състояния, в които нали, това да навреди на връзката ми с храната. И не бих искала това нещо да се променя. Били участвала в фермата. Тези от вас, които ме следват в инстаграм знаят, че аз супер много се кефя на това предаване. Може би малко е странно, че човек, който се занимава с фитнес тренировки, не се кефи на игри на волата, ми се кефи на фермата. Знам, това е игри на волата, така не можа да ме спечели фермата ме някакси по-лично виждам развитие, на... виждам как хората се развиват в отношенията си а, с другите, в това какво искат от живота. Не мога да кажа, че съм най-големия родолюбец и нали, българин, подкрепящ българското. Не знам, защо правя така. Но а, това е нещо, което ме кефи във фермата и не го виждам в игри на волята. Дали бих участвала във фермата, Пългар, за мен ще е голямо предизвикателство, защото не съм човек, който задължително ще следва стадото и ще бъде част от стадото. Когато не съм съгласна с нещо, ставам и го заявявам, дори с риск да се обърна срещу всички, които са седят а, срещу мен. А, това, може би, би ми изиграло лоша шега в подобно предаване. И имам много крайни виждания за определени неща. Може би бих а може би и не бих. Не знам. Много труден въпрос. Ами, мисля, че това бяха повечето важни въпроси. Надявам се това видео да ви е било интересно, а още по-интересно ми е дали някои от нещата, които аз не бих направила, дали вие бихте ги направили. Коментирайте под това видео, кое от нещата които аз не бих направила, вие бихте направили и най-вече защо. Не забравяйте да се абонирате за този канал, ако все още не сте го направили. А с вас ще се видим в следващото видео, надявам се, съвсем скоро. Чао! И весели празници отново от мен. Чао!